Здравейте! Дай да помагаме сега. Да помагаме да поздравим гостите. Скъпи родители, здравейте и добре дошли! Повода да сме всички заедно днес тук е празника на християнското семейство. Заедно с децата ще ви покажем как играем, учим и се забавляваме както по български език, така и по английски. Готови ли сме за Владчето? Да! Хайде, силни гласчета. I'm a choo-choo train, chugging down the track. First, I go forward, then I go back. Я се обърнете сега. Хайде да си приготвим ръчичките. Now, my bell is ringing. Here, my whistle blow. Силно. Силно. What a lot of noise I make everywhere I go. Страхотно бяхте. Сега с нашето влакче ще отидем на една чудна разходка. Да видим докъде ще стигнем. Але, хайде на влакче. Спирка. Я елате тук при мен, за да видим къде пристигнахме. Къде в гората, я да се гледаме колко е красиво. Гледаме. Може ли да ми кажете, кой сезон сме в момента? Кажи, Елена. Есен. Есен. По какво познахте, че е есента? Аделинка, по какво познахте, че е есента? По какво? Какво се случва с листата на дърветата? Пада. А кой ги събари всичко, за да пада? Вятъра събари листата на дърветата. Хайде да си изиграем игричката за вятъра и листата. Направете едно хубаво, голямо, широко гръбче. Хубаво. Мъглете малко. Едно хубаво гръбче да направим и да си изиграем за вятъра и листенцата. Хайде с хубавите гласчета, да. Вятър, люшка, клони, люш, и листенца рони, люш. Падайте листенца, как, ще шумим с ръченца, троп. Вятър, люшка, клони, люш, ситен дъжд се рони, люш. Капчиците капят, как. Тропайте дечица, троп. Браво на деца. Елате тук при мен, не ви ли се струва, че някой шумоли? Я да си слушаме. Тук в колите на дърветата нещо шумоли. Какво е това? Катеричката. Я да попитаме докъде е тръгнала. Катерички смела, накъде така? Рано си поела, кошничка в ръка. Мамичка ме прати, дивата гора, гъбки кашлаки, да има дева. Обаче тя катеричката, какво трябваше да набере в своята кошничка? Какво? Гъбки. А тя, я да видим какво е набрала в тази кошничка. Какво е набрала? Я да видим, елате да погледнем. Какво? Кажи ли ми? Сладки плодове, точно така. Кои са тези сладки плодове? Я да видим. Грозде, това плодче, което? Дюлата. Дюля. Ето да изпеем песничката за есенните плодове. Я да се обърнем към родителите.
Освен кафеличката, кои други животинки живеят в гората? Кои други? Кажи, Елена. Така? А в какво живеят? Те в какво? В къщи. Грици, как се нарича къщата на мечката? Как? Можеш ли да се сетиш? Кой ще й помогне? Кажи. Барлога. А кафеличката в какво живее? В кафе ли къде? Как се наричаше нейната къщичка? На как? В хралупка, точно така. Зайчето, Титко, къде живее зайчето? В какво живее зайчето? Някой може ли да се сети? То също живее в дупчица. Я да си огледам. Ето тук нещо блести. Елате да погледнем какво блести тук. Какво е това според вас? Ме ми прилича на рекичка. Чакай, я да видим какво блести в тази на камъчета. Да, ето браво на Траянка. Това приличат камъчета. Обаче тези камъчета ми приличат на необикновени. И аз ли вземете по едно, даже може и по свечки, така както гледам много са. И елате да седнем ето тук на брега на реката, да ги разгледаме тези камъчета. Елате, Райче, я да имаш ли камъчета? Всяко детейце. И елате ето тук при мен да седнем, за да ги разгледаме тези камъчета. На мен ми приличат ти, че са красиви и нещо необикновени. Какво има на тези камъчета? Рая, Алек, ела да ми кажеш, какво има на тези камъчета? Какво има? Я ги разгледайте. Али, вземи си камъчета, я има в рекичката достатъчно.